Всички, които гледате това видео, аз съм Антон Бейбро очевадно и днеска ще играем на Clash of Clans. Да. Добре. Днес ще ви покажа пълни идиоти, които съм виждал, побеждавал и така нататък. За протокола вече не съм в мой клан. Не се джойвате, ако искате. Сега съм в друг клан, но жалкото ми е сега, че исках да се ако знаете Гочик 47, исках да се джойна в неговия клан, ама не ми позволява. Сега ще видим дали ще го питам защо не ми дава и ще видим какво става. Но иначе сега съм в един руски клан, колкото и да е странно. Ако е странно за вас. И вече съм ТХ7 и събираме купи за даймонди, защото ни остават 27 купи, които ще ни дадат 450 диаманта, което ще е хипер готино. Сега ще махнем тия храсти, ще видим какво имаме. Ако ще получа още, защото има Gamesbox и 34 даймонда. Да, пускам този и да започваме да видим последните атаквания на кретени, които съществуват. Няма много. Този може би ще ви покажа, много е тъп. С каква защита е? С Барбариан Кинг и това. Тън. Барбариан Кинг. И тън. Никакъв смисъл. Няма смисъл да то човек ТХ7, ТХ8 вече като гледам. Невъзможно е да имаш само топ на първи левел. Всичко останало да ти отде на топушина макс. Няма смисъл с Барбариан Кинга, който е на първи. Беше трудно. Ще ги... Удивително. Тън. Ще го спидам. Или пък двойно да спи. С двата ми великана. Тън. Сега гледай. Брутална битка. Хелърки. Два великана срещу Барбариан Кинг. И... Кео. Барбариан Кинг даже замаям. Всичко останало напада. Магиосници. Арчери. И великани. Чайте, че това моби за ми пречи. Свалени ми бяха балоните от бам. Имал съм атаки, където един магиосник ми е станал непобедим почти. С всичко атакува страни. Шинг. Магиосници и останали. Да, разбрахте какъв идиот може да си хакнеш. Тъпото е, че не успях дори да докосна това. Не, че нокаут беше. Така. Добре. Нямам други подобни атаки, защото не са ми запаметили. Примерно, или пък такива, които съм ги атакувал, примерно само с 5 арчера. Пак съм ги побеждавал. Такива, които си слагат танхала отвънка. Тъпото е защо оградата е тук. Цялата тук. Мислиш, че всички атакуват с гоблини и барбарени. Арчерите също съществуват и могат да удрят над огради. Некой е напълно разумен, некъв китаец джихадист, ман. Окей, всичко е наред. Ограда дори. Шо не си заобиколиш поне това? Или просто мозъкът не му достига. Добре. Какво ще я да кажа? Да. Също има новина за новата игра на FNAF.
Sister Location. Няма да играя, защото е платена. И още няма Замунда. Ако знаете кое е Замунда, дано не ме съдат, за двете съм го казал това. Но да, ще поиграем сега последните още 5 минутки на Clash Royale. Ще ви пусна, също сега да ви пусна трейлър. Тоест, как говори Фрей, много яко. Sister Location. Само ми заради YouTube. Благодаря и за 27 абоната, които са ми абонати, тя са на него. Ето го Гочи 47. Този пич, който искам да се абонирате за него, защото е батякия. Не ми... Сега ще коментирам и ще видим дали ще има отговор. Ще ви пиша в коментари или в description, ако има яко отговор. О, има и на Clash Royale. Ще видим по-късно. Отговор. Защо? Защо Готик или Водохед TV? Не знам кой вече. Но абонирайте се за него. Въпреки че не правя реклама нарочно за него. Тоест правя без него. Защо? Ако има отговор най-близко, предишния бил преди 3 часа. 3 часа е била разликата. Ще видим. Ще пиша в коментарите или в description, ако има отговор. Така. Freddy Voice. Само ще ви пусна част от клипа, защото той е малко въобще. Пускат клипа около 12 минути. Добре. Welcome everyone to the show! The Murder Show. I'm Freddy. Are you ready? Please remain seated at times. We wouldn't want anything bad to happen to you. Or would we? It would be quite unfortunate if you were to lose your head. Then you wouldn't be able to join in on the fun. Let's try to avoid that for now. I hope you're ready because we all have so many surprises in store for you. Oh, they're to die for. And die you will. Hold on to your seats. Things are about to get crazy. Да, видях каквото искам да покажа, което е да не показвам на друг. Не знам, може би ще за Clash Royale. Ето тази Clash Royale. За първи път ще играем, но до скоро. Абонирайте се за мен, за моя канал и за всички мои абонати. Благодаря, че сте се абонирали за мен и че гледахте това видео. До скоро!